Здравейте, аз съм Данчо и съм основния виновник за модула Artificial Intelligence с април 2019 в софтуни. Какво ще учим в модула? Имаме 4 основни курса. Първият от тях е математика. За съжаление, едно необходимо зло. Но моля да не се притеснявате, това са математически понятия, от които всеки Machine Learning Engineer трябва да разбира. Втория курс, Data Science, ще говорим за работа с данни. Какво означава да направим Exploratory Data Analysis? Какво означава да разберем какво се крие зад нашите данни? И какво означава да работим правилно с тях? Процес, който между другото чудно много математика в себе си. Третия курс, Machine Learning. Стандартните алгоритми, които се ползват вече повече от 5, 6, 10 години и които в продължение на много време, особено за по-малко на брой данни, вършат страхотна работа. И най-вече този курс ще ми послужи като трамплин за последния, който е обучение с дълбоки невронни мрежи. Deep Learning е в момента, така да се каже, state of the art. Най-популярните, най-добрите, най-добре справящите се алгоритми са именно такива. Примери мога да дам много. Автономните коли на Tesla, алгоритъма на Google за PageRank, който оценява колко популярен е някакъв сайт, алгоритми, които определят риска от някакво заболяване, даже ракови заболявания, и алгоритми, които в ежедневието ни изпълняват все по-голяма и по-голяма роля. Ако искате и вие да бъдете на мястото на хората, които в момента променят света, заповядайте, надявам се да бъде интересно.